3-5 година цветята и на вечна войните цветя, войните растения. Днес е 17 март. В момента температурата на околната среда и на водата се вдигат. Всичко се събужда. С събуждането излизат новите растеница, развитие. Това развитие на растениците е съпроводено от повишаване на нощната температура и най-вече дневната затопля водата и задържа мощността. В момента се намирам пред водна лилия Колорадо, една от водните лилии с оранжен свят, която е много буйно развиваща се. И в момента от тази водна лилия аз ще размножа, ще направя няколко водни лилии Колорадо. Как се прави? Съда, в който има водна лилия, прави издънки. Всяка издънка е водна лилия. В смисъл, всяко разклонение е водна лилия. Всяко разклонение с корени, предпочитани, а и да не е с корените, бързо се пускат. В смисъл, бързо се възстановяват. Вземат и в нов съд засаждат и. Като едно от нещата, което е важно, водната лилия изисква хранителни вещества, колкото се може повече почва, повече торови, за да може да ви радва по-продължително с по-голяма цъфтеж. Благодаря, това беше за днес.